Лидера на БСП Корнелия Нинова отправи предизвикателство към премиера Бойко Борисов да се кандидатира за президент, за да могат да се изправят един срещу друг на изборите. Господин Борисов, давам ви 48 часа да обявите личната си кандидатура за президент на България. Ако го направите, веднага свиквам Национален съвет на Българската социалистическа партия, искам номинацията на партията за моето име, ще ви дам тази битка и ще разговаряме в НДК в нощта на изборите кой-кой. Ако не го направите, ще считам, че просто дуете перки и ви е страх. Заместник-председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цвета Караянчева лаконично коментира предизвикателството на Корнелия Нинова. Много интересно изказване. Аз знам, че БСП са поели курс на въоръжена борба и се възпаляват от всичко, само че те тичат след събитието. Ние имаме кандидат за президент и ще го обявим в септември месец. Междувременно Бойко Борисов обяви, че ако ГЕРБ загуби президентския вот, ще предизвика предсрочни избори.